кои са тези обекти, върху които е необходимо да се инвестира, които е необходимо да се социализира, да се изгради инфраструктурата, така че в момента, в който ние фокусирано вече сме се разпознали по някакъв начин за тези културно-исторически маршрути, да можем да надграждаме и да можем да включваме нови и нови обекти, които да рекламираме. Обръщайки се към един от въпросите, които постави госпожа Бозукова, именно за нас българите да насърчаваме пътуването на нас самите и в България, ние това сме го стартирали още в момента, в който Министерството е създадено, тъй като основният ни целеви пазар е България. Огромният потенциал, който ние имаме, е необходимо да бъде разгърнат, необходимо е да бъде показан. Това сме направили с кампанията, която Министерството стартира за 50-те малко познати обекта. Също така за първи път миналата седмица дадохме старт, всъщност тази седмица дадохме старт на една кампания, която е плод на публично-частно партньорство, инициатива на държавата Израел. Това, казва се, мислиш си, че познаваш България, и тя също е насочена към нашата култура, към нашите традиции, към малко познатите места на нашата територия. За първи път, и тук наистина поздравявам всички представители на бизнеса, които се включиха в нея, всички посолства, защото именно по този начин ние показваме отношение, показваме, че ни е грижа за нашата страна, показваме, че искаме да покажем всички непознати обекти, които имаме, и разбира се, там, където е необходимо да инвестираме и да облагородяваме и да подобряваме.